Хора, днес ще правим видео втора част на Car Parking, защото предишното видео да снимахме толкова много, сега ще видите. Ето, чакай само да ви покажа. Ето така ще го направим. Как гледате? Има си и настройка, ако искате. Ще ви покажа, но първо трябва да се... Яма снимай как стои. Хора е така стои и през цялото време така ще стои на снимам хора. И така хора, ако се абонирате, ще ви кажа как се прави настройки, но сега няма да ви кажа, защото не се абонирайте. Дайте лайк с камбанка, моя канал и неговия и ще ви покажа всичките ми настройки на всички коли. И ще бъдете най-бързи в Car Parking. Ако може така да направим, смисъл няма как. Така хора, така хора, ще бъдете сигурно, няма да е глично, ще е по-бързо от аудиото хора. За него ще ви покажа, ако се абонирате за моя канал, за неговия канал, лайк, subscribe и с камбанката да не забравим все пак. И сега, ето, почваме. Оня път ни биха, защото бехме глич. Така хора. А това не е за състезание все пак. Чакайте хора. Ето сега. Ще се покажа ти. И хора, сега ще се показвам. Ако искате така, сега в момента. И така хора, ще искаме да се състезаваме с ето това Peugeot. Но дано да иска. Не, той сигурно го е страх. Отиваме да видим какво продават. Ако е хубаво, ще го купим. Изчезни. Някой иска състезание. Дай. Дай му машинка. Peugeot-то, което аз исках. Сега да видим кой ще бие, защото може и той да бие. Но после ще си направя хубави настройки и аз ви казах, че аз ще бия, защото вижте хора, вижте какво ви правя. Скъсвам ги. Дайте лайк. Така хора, той е супер слаб. Значи аз съм 1700, ама имам и настройки. И бате, само за 22 секунди и цяло 32. Още Ако искам състезание, искам. Аре, гледай сладко. Аре. Сега. Аре бе, зареди се. Хора, той иска състезание, ама аз го бия. Значи аз исках първи, той и пак иска. Затова, че хора, гледайте как го скъсвам. Не толкова надалече бе. Хора, само гледайте километража какво прави. Колко дигам в час. Мате, това е машинка. Вижте хора, парички. Цяло 22 секунди и цяло 17. Сега сме по-бързи. Нещо ми стана на колата, сега съм по-бърз. Така. Ето ще ви покажа и отвътре. Значи не ме кефи много, защото буквално има само тези две черти. И това не знам какво е. И ще ви покажа какъв съм аз. Буквално съм ето. Хубав съм, нали хора? Кажете, че съм хубав. Така. Съм в колата. И почва да дига в час. Буквално 200 за 5 секунди. И за сега ви казах хора, че никой не ме е бил с това BMW, ама никой. Пишете в коментарите каква ви е любимата марка. На мен ми е Golf двойка, турбо прекъсвач. Това ми е любимата марка. Но всички марки обичам. Най-много мразя Мерцедес. Това ми е най-гадната марка. Значи много е мразя. Ама абсолютно много. Ама коя повече ти харесва, BMW или такова как беше, или Passat?
И двете не мога да направя разлика, значи сега, коя е по-бърза? Да, BMW-то, нали, зависи колко коня е колата, но аз мисля, че и двете са бързи, особено Passat е бърз, BMW-то е бързо. В реала, в живот не знам кой ще бие все факт, защото аз имах Солсвагър Шаран, бате и BMW имах. Ама БМВ-то колко коня. В момента, когато вече сега отиваме. БМВ-то вървеше с 50, 60, 70, на 100 направо се спускат като самолет. Повече 300 сигурно е дигнало. Да, 500, не. Ама стария 320. Ама голфа, оня, бялия гол, стария. И това? Той вървеше много яко, брат. Не е вървел много яко. Не е вървел. Нали 50-60 км, да, но все пак са стари. Гон двойка беше сигурно. Да, гон двойка. Сега хора отиваме да проверим какво продават. Ето хора. Отиваме. Гледам, че 3 коли се продават. Аз имам 49 милиона 766 хиляди пари. Бате. Батко, гледай, такова става, бе, хора. Продават голф. Я да отида да видя голфа. За 50 милиона голф петица не. Даже е 926 за 50 милиона. За 10-20 милиона да, ама за 50 никой няма да го купи. Така слизаме да си заключим с колата. Така продават Маклари. Маклари къде е? Ето на Макларито. Много ме кефи, ето е Мерцедес. Ето Мерцедес ме кефи много. Ето е. Не толкова надалече. Ето. Такова е, така си покажа близко. Бате. Ти е камерата. Извинявайте, ама мръсна камерата. Да, малко мръсна. Ето така се гледа много, нали? Пишете в коментарите. Ако още такива видеа и сега ще качим трето видео в канала и вече... В 12, както ви обещах, 12:30. Повече няма да качваме толкова много видеа, защото там не стигнем 100 000 абонати. Или няма да храниме. Или няма повече направим видеа. Бързо цепвайте лайка бутона, искам да щупите, искам да лайкате това видео и това. Ако искате още видеа, за канала и чао. Да. Чао, чао.